Така, Словото се казва Божието всеоръжие, любовта на Бог в действие. Божието всеоръжие е любовта на Бог в действие. Пак ще го кажа. Божието всеоръжие е любовта на Бог в действие. Естествено, като чуете за всеоръжие, ще четем Ефесяни 6 глава. Там, където Павел изброява кое е Божието всеоръжие. Ефесяни 6 от 11 до 18, който следи. Ефесяни 6, 11 до 18. Облечете се в Божието всеоръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Подчертавам, хитростите на дявола. Тук се говори за хитрости на дявола. Облечи се в всеоръжието на Бога, за да устоиш срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, но срещу началства, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Затова вземете Божието всеоръжие, за да може да противоустоите в злия ден. И като надвиете над всичко, да устоите. Стойте проче, препасани с истината през кръста и облечени в правдата за бронен нагръдник. И с нозете си обути с готовност, чрез благовестието, какво? На мира. На мира. Забележете тези важни неща. Чрез благовестието на мира. А освен всичко това, вземете вярата за щит. Освен всичко това, вземете вярата за щит. Ние виждаме, че вярата е доста добро нещо, с които ще можете да угасите всичките огнени стрели на нечестивия. Твоята вяра разрушава стрели. Какво значи стрели? Атаки. Твоята вяра разрушава атаките на Сатана срещу тебе. Вземете също за шлем спасението и меча на духа, което е Божието Слово. Молещи се в духа на всяко време, с всякаква молитва и молба, бидейки бодри в това неуморно постоянство и моление за всички светии. Амин. Много добро слово. Това слово е страхотно. Какво значи Божието всеоръжие? Ние го разглеждаме много пъти, Божието всеоръжие го разглеждаме като нещо, което трябва да приложим. Обаче как се прилага Божието всеоръжие? Как се прилагат всичките тези неща, които Павел изброява? Сега ще разберем какво е приложението на Божието всеоръжие и защо Божието всеоръжие е Божията любов в действие. Ще започна с пояса на истината. Какво е пояса на истината? Защо ни трябва пояса на истината? Искам да разберете, че това, което говорим тази вечер, Божието всеоръжие е абсолютна защита в твоя полза. Божието всеоръжие, което да те пази. От какво да те пази? Как може да те пази обувките на благовестието? Как могат да те пазят? Ще разберем. Божието всеоръжие не е нещо, което ти трябва да се облечеш и да правиш неща. Не, то е съвсем различно нещо. Божието всеоръжие е да пази теб. Да пази теб. Защото Павел казва да устоите срещу стрелите, когато дойде, казва, злия ден. Да противоустоите. Чувате ли? Това е към теб. Не към някой друг. Към теб.
Тоест, ти трябва да бъдеш облечен с тези доспехи заради самия тебе. Така започвам с пояса на истината. Какво е пояса на истината? Пояса на истината е Божията истина. Божията истина. Какво прави Божията истина? Защо трябва да имаме пояс на истината? Знаете ли какво прави с нас пояса на истината? Освобождаване от лъжите на Сатана. Държите буден срещу лъжите на Сатана. Пояса на истината е Божията истина, която идва в тебе, която ти я поддържаш в тебе. И тази истина те освобождава от лъжите на Сатана. И ти не си уязвим. Дявола да идва да те мами по някакъв начин. Да ти казва: не ставаш, няма да стане. Предимно идва с страх, идва с отчаяние. Защо? Защото ако ние се поддаваме, значи, че пояса на истината не е тук. Или е тук, но спряхме да го ползваме. Божията истина, истината на Бога, че когато Сатана ти каже: Бог не те обича, тази истина на Бога да стои в тебе и да кажеш: не е вярно, Бог ме обича. Когато ти каже: Бог те е отхвърлил, ти да кажеш: не е вярно, Бог не ме е отхвърлил, Бог ме обича. Така че пояса на истината е Божията истина и ни освобождава от лъжите на врага, от лъжите на Сатана. След малко ще ги повторим пак. Бронята на правдата. Защо трябва да имаме броня? Неговата праведност ни защитава от обвиненията, когато дявола ни обвинява. Бронята те защитава. Когато дойде Сатана и ти каже твоята неправда или неправда, обвините в неправда по някакъв начин, ти да знаеш, че ти си праведен не в това, което правиш. Паднал си, значи си неправеден. Не, дяволе, аз съм праведен в Христос. Дори да падна, ще се изправя. Аз съм праведен в Христос. Кажете: аз съм праведен в Христос. Амин. Така че бронята на правдата е неговата праведност. Защитава ни от обвиненията, когато дявола ни обвинява. Шлемът на спасението. Какво е шлемът на спасението? Сигурността, че сме обичани и спасени, пази ума ни. Сигурността от това, че си обичан и спасен, пази ума ти. От какво? Сатана не може да сее в ума ти лъжи. Сатана не може да сее в ума ти измами. Не може да сее в ума ти заблуди. Защо? Защото шлема не е буквален шлем. Шлемът е, че ти вярваш в това, че Бог те обича и ти си спасен. Това пази ума ти. Държите здрав християнин, здрав в духа. Много е важно полето на ума. Какво съдържа полето ти тук в ума ти? Много е важно това. Ако полето ти съдържа страх, съмнение от това дали си спасен, няма го шлема там. Шлема на спасението го няма. Но когато шлема е сложен, ти си уверен, че Бог те обича и ти вярваш, че ти си спасен. Ако ви попитам сега, спасен ли сте? Не знам кой как ще ми отговори.
Спасен ли си? Бог знае. Няма такова нещо, Бог знае. Няма такова нещо. В тебе шлема трябва да ходатайства, да свидетелства, че ти си спасен. Спасението се усеща от сега, не от когато отидеш там. Когато отидеш там, казва Библията, че е късно вече. Щитът на вярата. Какво е щитът на вярата? Нашето доверие в Неговата любов. Какво прави? Угасява стрелите на съмнението. Щитът на вярата е един от най-важните неща, които ние трябва да пазим. Всичко това, което четем, е важно, но щитът на вярата е много важно нещо. Защо? Защото там с щитът на вярата ние защитаваме. Буквално то защитава цялото ни духовно състояние, щитът на вярата. Защото то те дава доверие в Исус, дава ти вярата в Неговата любов, която разрушава стрелите на съмнението. Няма съмнения, когато имаме щит на вярата. Няма съмнения. Грам съмнение нямаш, че Бог те обича, че Бог в момента е тук, че Бог има за тебе нещо по-добро. Няма съмнение в тебе. Затова на нас ни трябва щитът на вярата. Мечът на духа. Казахме и Библията го казва, и преди това го казахме, че е Божието Слово. Мечът на духа е Божието Слово. Единственото нападателно оръжие е Божието обещание. Словото, което Бог говори. Словото, което Бог говори, е обещанието, което дава към нас. И точно с това слово ние побеждаваме Сатана. Словото, истината. Истината е, че Бог ни е обещал. Истината е, че Бог е казал в Еремия в 11 глава 29 стих. Бог е казал: аз имам мисли за вас за добро, за да ви дам бъдеще и надежда. Ето, истина. Това е истина. В 29 глава 11. Това е истина. В Исаия казва, че и през водите да мина, той е с мене. И през огъня да мина, той е с мене. Това е истина. Това е обещание. Мечът на духа да воюваш срещу Сатана е да вярваш, да бъдеш уверен в това, че Бог е обещал. И той е верен да го направи. Ето това е мечът на духът. Мечът на духа в тебе. Божието Слово, което Бог е обещал, и ти побеждаваш Сатана. Когато Сатана ти каже: о, идва трудността, идва реката, идва огъня. Да, Бог е обещал. Ето, вижте как му забивам меча. Той ме заплашва с проблеми, аз му казвам, че Бог ми каза в Исаия, че дори да мина през водата, дори реките да дойдат върху мен и през огъня да мина, Господ е с мене и нищо няма да ми се случи. В Псалм 91 от Сатана, виж какво казва, че който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Аз живея под сянката, живея в дома му и пребъдвам под неговата. И сега твоите стрели, които идват срещу мене, не могат да ми направят нищо. Това е щит. Това е буквално е меча. Ти воюваш. По този начин със Слово ти воюваш против него и той не може да ти направи нищо, разбирате ли? Всичко това е свързано с Божията любов. Всичко това е свързано с любовта. Божията любов в действие. Как? Действие в твоя живот. Допускаш Божията любов да действа в живота ти. Чуваш ли ме внимателно? Допускаш Божията любов да действа в живота ти. Тази любов разрушава съмненията, лъжите на Сатана. Ето по този начин, като ти дава доспехи.
Доспехите пазят. Пазят главата ти, пазят отпред. Гърдите ти пазят. Сърцето. Пазят те. Тези доспехи те пазят по този начин, като позволиш Божията любов да стане активна вътре в живота ти. В твоя живот. В твоя живот. Нека да отидем в 1 Йоан. 1 Йоан 4.18. Вижте какво се казва в 1 Йоан 4.18. В любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха, защото страхът има в себе си наказание и който се страхува не е усъвършенстван в любовта. Чувате ли? Всичко това, което казахме за тези доспехи, е свързано с Божията любов. В любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха. Как изпъждаш страха? Какво говорихме до сега? Вадиш меча. Идва, Сатана ти праща страх. О, виж какво става с тебе утре. Вадиш меча. Бог обеща. Вадиш меча. Кое е меча? Исаия. В Исаия Бог каза: и през водите да минеш, и през огъня да минеш, няма да те опари. Аз съм с тебе. В този момент ти си забил меча в лъжите на Сатана. Ето по този начин действа любовта на Бога. Бог е спрял да те обича. Бог се отказа от тебе. Вадиш меча. Не е вярно. Апостол Павел казва, че Бог няма да се отрече от мене. Че нищо не може да ме отлъче от любовта на Господа. Нито дълбочина, нито широчина, нито каквото и да е било, нито ангели, нито човеци, нищо не може да ме отлъчи от Божията любов. В този момент ти вадиш меча и го забиваш. Но това действа чрез любов. И любовта, тази любов, в 1 Йоанова 4 глава 18, любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха. Изпъжда. Махай се от тука. Вадиш меча и почваш да го гониш. Защото, казва, страхът има в себе си наказание. От какво? Лъжи. Наказание от лъжи. И който се страхува, не е усъвършенстван в любовта. Защо? Не е допуснал Бог да работи с любовта си в живота му. За да работят тези доспехи, които описва Павел в живота ни, шлема е едно от много важни неща. В ума ни, защото преминава през ума ни, нещата преминават първо през ума ни. И за да работят тези доспехи, ние трябва да допуснем Божията любов да дойде върху нас. Аз говоря по правилния начин да допуснем Божията любов да дойде върху нас. Така, когато изпуснем щита на вярата, какво се случва? Стрелите на врага често са мислите, като когато изпуснем щита на вярата, стрелите на врага са: Бого няма да се справиш, нещо лошо ще се случи. Тези неща Той ги праща към тебе, когато ти изпуснеш щита на вярата. Как изпускаш щита на вярата? Ами много ясно. Бъдете будни и трезвени. Ами в този момент не си буден, не си трезвен, допуснал си нещо, допуснал си страха да те обладае и ти си изпуснал щита. И в момента, в който изпускаме щита, сатанинските мисли: Бого няма да се справиш, нещо лошо ще се случи. Щитът е нашето доверие в Божия характер.
и Неговата любов. В Божия характер, какво значи това? Божия характер не се променя и любовта му не се изменя. Когато свалим този щит, тези мисли ни оцелват и раждат страх. Когато дойдат мислите, няма да се справиш, Бог го няма, нещо лошо ще се случи. В момента ти допускаш тези мисли, раждат страх в тебе и ти се поддал на манипулацията и чародейството на Сатана. Нека да уточня, че когато се появи страх, това не означава, че бронята я няма. По-скоро, че сме изпуснали някои от елементите, за които говорим в момента, или сме спрели да ги използваме. Как става това? Пак казах, будни и трезвени. Будни и трезвени. Когато свалим шлема на спасението, шлемът пази ума и мислите ни. Ако забравим кои сме в Христос, или ако не знаем кои сме в Христос и колко сигурно е нашето бъдеще в Него, умът ни започва да рисува най-лошите възможни сценарии. Сатана се възползва от моментите на вина и атакува. Когато шлема го няма, започва да рисува в главата ти. Започва да ти праща мисли, картини, мисли, обвинения. Всичко започва да работи в ума ти. Защо? Защото си свалил или шлема го няма. Когато сега пояса, нали знаете какво е пояс? Вярвам, че знаете. Пояса. Когато разхлабим пояса на истината, страхът почти винаги се храни от лъжи или полуистини. Когато спрем да стъпваме върху Божията истина, започваме да вярваме и на илюзиите и картините, които в ситуациите Сатана ни предлага. Сатана създава илюзии в моментите, в ситуациите на страх. Той ти дава всякакви илюзии, картини. Той се възползва в този момент, в който щита и каската я няма. Останал си войник без каска и без щит. И си лесен, мишена ставаш. Когато сваляме доспехите или когато сме невнимателни. Но важно е да помним, че появата на страх, внимавайте, не означава, че Бог те е изоставил или че си отпаднал. Тя е просто сигнал, че е време отново да подредиш въоръжението си, да се подредиш в духа. Ако ти идват атаки в мислите, значи шлема го няма. Започвай да воюваш с шлема. Шлема на спасението какво беше? Ще разберем след малко. Да хванеш здраво щита на вярата и да си припомниш кои обещания на Божията любов стоят зад гърба ти. Кои обещания на Бог стоят зад гърба ти. Там не може да ти удари. Преди да започне службата, го говорихме това. Сатана не удря в гърба, защото там стои всичко това, което Бог ти е дал. Което Бог е поставил върху тебе. Припомням. Започваме да припомняме. Внимавайте в това. Пояса на истината, Божията истина, унищожава лъжите
от които страхът се храни. Броня на правдата, Божията праведност, пази сърцето от вина, срам и обвинения. Обувките на мира, на благовестието. Обувките на благовестието, готовност за Евангелието. Как да бъдеш? Какво значи това? Това значи, че ти си готов да атакуваш със Слово. Ти си готов да казваш Слово. Когато обувките са сложени, това значи, че ти си пълен със Слово. Има мир в тебе. Даже го казва. Словото на мира. Има мир в тебе. Ти си готов със Слово, когато обувките са там. И какво прави с нас? Дава ни вътрешен мир сред всяка буря. Защото Исус каза със Слово на бурята: отихни. И бурята отихна. Смъмри бурята и отихна. Прокле смоковницата и смоковницата умря. Защо? Защото беше обут с тези обувки. Щит на вярата. Доверие в Божията любов. Щита на вярата е да се довериш в Божията любов. Вярваш, че Бог те обича. Вярваш, че Бог е с тебе. Вярваш, че Бог няма да допусне това. Вярваш, че Бог ще те изведе от тази ситуация. Ти вярваш, полагаш щита. Защо вярваш? Защото вярвам, защото Бог ме обича. Няма друга причина, за която да вярвам. Нали така? Вярвам, защото Бог ме обича. Бог толкова възлюби, че даде сина си. Така че щитът на вярата, доверие в Божията любов, угасява стрелите на съмненията и паниката, която Сатана ти създава. Шлем на спасението. Сигурност в Христос. Пази ума и мислите от черни сценарии. Пази ума ти от мисли на разочарование, мисли на страх, мисли на депресия, мисли на отчаяние. Пази ума ти. Шлемът е там, за да пази ума ти. Амин. Мечът на духа, казахме, че е Божието Слово. Какво прави? Нашата активна защита с Божиите обещания. Когато Сатана ти каже Бого няма, ти казваш, вадиш Слово, в този момент вадиш меча и казваш, Исус каза на учениците си, не ви оставям сираци. Пращам ви утешител, т.е. Исус е тук. Той казва, няма да говори от себе си, каквото чуе от мен, това ще ви известява. Т.е. Исус ще бъде винаги с нас. Бог е с мене. Вадиш меча. Нещо лошо ще се случи. Вадиш меча, нищо няма да се случи. Веднага Слово, Бог е в контрол. Казва, на ръце ще ме носи, да не ударя в камъни нозете си. Веднага отговаряш със Слово. Веднага от тебе се надига. И това, можеш да го правиш буквално и можеш просто с вяра да застанеш и да кажеш, нищо няма да се случи. Така, припомням, ако тези неща, сега говорихме за тези доспехи, как действат. Сега ще си припомним какви са причините да не действат. Да не действат. Припомням ви. Изпуснат щит. Вярваме на съмненията вместо на Божията любов. Бог вече ни те обича, защото си паднал. Сатана ти го казва. И ти трябва да направиш нещо, за да заслужиш Божията любов.
Трябва да постя. Сега цяла седмица ще гладувам, ще жадувам, да мой Бог да ме обикне пак. Изкупваш греха си, което е тотална грешка. Тотална грешка. Не, Бог те обича, а ти просто трябва да се покаеш, че си паднал, да приемеш любовта му и да се справиш. Но когато щита не е там, ти си повярвал на съмненията вместо на Божията любов. Какво трябва да направиш? Да се справиш. Свален шлем. Пускаме тревожни мисли в ума си. Когато мислите започват връхлитат, започват мисли. Чак главата ма боли от мисли. Мислиш утре, мислиш за другата седмица. Какво ще стане? Как ще стане? Откъде ще взема? Как така? Няма откъде, няма как. То просто не виждам изход. Тези мисли, когато започнат, шлема го няма. Шлема го няма. Пускаш тревожните мисли и започват да сеят. Пояса. Разхлабен пояс. Когато поясът е разхлабен, слушаме лъжите на обстоятелствата, а не Божията истина. Божията истина е, че във всяка една ситуация той ще се яви мощен. Той ще се яви на помощ. Всяка една ситуация е момент, в който той да се яви по някакъв начин, за да докаже любовта си, за да ти покаже, че те обича, за да ти покаже, че той е истината. Така че разхлабения пояс допускаш лъжите да те усъкатяват. Препасани, казва с пояса на истината. Препасани. Истината, че Бог ме обича. Истината е, че Бог няма да ме остави. Истината е, че Бог ще промисли. Истината е, че утре е в ръцете на Бога. Истината е, че другия месец е в ръцете на Бога. Истината е, че вчера е минало и е прекратено. Накратко, страхът не означава, че си беззащитен, а че е време отново да хванеш здраво щита на вярата и да облечеш истината. Време е да се изправиш. Вярата и истината. Защо тези две неща? Защото вярата е да вярваш, че Бог те обича и няма да допусне. Истината да разруши лъжите, а вярата да ти даде увереност, че Бог те обича. Тези две неща вървят заедно и разрушават ония крепости, които Сатана е започнал да изгражда. В момента, в който ние се подадем на лъжите на Сатана, в момента, в който нашата вяра я няма, ние сме се подали на Сатана. И Сатана се играе с нас. И не само, опитва се да ни разруши. Казахме, темата се казва Божието всеоръжие. Любовта на Бог в действие. Да допуснеш любовта на Бог да действа активно в живота ти, за да може всеоръжието да бъде върху тебе като доспехи. Слава да бъде на Господ Исус Христос. Татко, благодарим ти за това слово в името на Исус. Нека, Господи, да разбере всеки един от нас правилно това слово, така че, Господи, това слово да се потопи дълбоко в нас, в сърцата ни, вътре в умовете ни, Господи. Нека това Слово Божие да роди в нас, да роди, Господи,
да стигне до недрата на нашите духовни сетива, Господи, в името на Исус. Да работим на тези доспехи, които Ти ни даваш. Да ги прилагаме по правилен начин на правилните моменти. В името на Господ Исус Христос. Благодариме Ти, Отче, святи и праведни. Амин. Слава да бъде на Бога. Бъдете благословени.